Рекордно количество кокаин беше задържано на бургаското пристанище. Наркотикът е близо 170 кг и възлиза на 7 милиона долара. Това е най-голямото задържано количествено пристанищен комплекс в Бургас. Пригответе се за една умопомрачителна криминална история. И не става дума за 90-те години, всичко се случва днес, 2024 година. Тази история е пример за това как корупцията и контрабандата могат да проникнат в най-високите етажи на властта и да оказват влияние върху политическите и икономическите процеси в държавата, които директно засягат милиони човешки съдби. Това е един коварен свят на скрити амбиции. Тук властта и корупцията се изплитат в опасна игра за влияние и богатство. Тук нищо не е такова каквото изглежда, а истинските покровители са онези, които се движат в сенчестите коридори на властта. Настанете се удобно и нека ви разкажа за това. В този мрачен свят, където корупцията царува и престъпниците диктуват правилата, започва историята на Красимир Каменов Каро и Христофорос Аманатидистаки. Те започнали кариерите си като част от ударните бригади на ВИС-2 в ранните години на прехода, но бързо осъзнават, че властта не е просто в ръцете на тези, които носят официални титли, а във връзката между тези титли и сенчестите фигури зад кулисите. Те определено са любимците на боса на ВИС-2, а след неговото покушение стават основни наследници на престъпната империя на Георги Илиев. През ранните години на новия век, както и до днес, България се бори да избегне пропастта на прехода. Политическата сцена е изпълнена с интриги и корупция, а много сенки излизат на светло. В началото на века една от тези сенки беше новият секретар на МВР Бойко Борисов. Именно в този период двете печално известни личности, Таки и Каро, успяват да превземат контрабандните канали на ФАТИК и бързо се превръщат в основен играч на наркопазара на Балканите. Те свободно продължават да оперират до 2008 година, когато под натиск от западните партньори, българските служби са принудени да командироват двете фигури в чужбина. Но те изненадващо успяват да продължат да ръководят операциите дистанционно. Основен принос за този успех има новият любимец на Таки, Размик Чакърян, наричан още Ами. Но кой всъщност е Размик Чакърян? Дълги години той е бил бодигард и най-доверен човек на Каро. Преди това е заработвал като охрана в столичната чалготека Биат, но собственикът Слави Бинев го изгонва след митичната случка, при която Жоро Илиев нахлул в заведението и ошамарил Слави Бинев. Каро, който по онова време е сред най-приближените до боса на ВИС-2, предлага работа на Чакърян и го прибира под крилото си, помагайки му да израсне в йерархията до ключова фигура от андерграунда днес. С годините Каро и Размик стават много близки, дори къщата на Размик в Драгалевци е в съседство с тази на Каро. Деляла ги само една ограда, която има врата, през която безпроблемно можели да се виждат. Приятелството им приключва през 2008 година, когато Каро напуска България. Преди да замине, Каро прехвърля на жена си Светлана голяма част от бизнесите и имотите си, за да не бъдат конфискувани от държавата. Размик Чакърян, като всеки достоен бандит, се възползва от създалата се ситуация и подхваща любовен романс с жената на Каро. Това слага край на брака на Каро с първата му жена и начало на войната с Размик Чакърян. По този начин, трупаното с години богатство на Каро преминава в ръцете на Размик Чакърян. Размик Чакърян играе ролята си на нов бос достойно.
Той се движи с тежък ескорт от бронирани автомобили и тежко въоръжена охрана. Имението на Чакърян се намира в Драгалевци в непосредствена близост до гръцкия ресторант Келари, който също е наследил от Каро. Въпросният ресторант се използва от Чакърян, за да прави тайните си срещи с хора от подземния свят и висши държавни служители. За срещата гостите пристигали в ресторанта като клиенти и влизали в тайна стая до камината в дъното на ресторанта. А самият Чакърян влизал във въпросната стая през тунел, свързващ къщата му с заведението. Стъклата на къщата също били бронирани, а многочислената му охрана обикаляла денонощно района около къщата и ресторанта. В подземния свят се говори, че Размик Чакърян държи под контрол и страх целия Свиленградски регион. Там той има бизнеси, свързани с хазарт и, разбира се, безпроблемно преминаване на камиони със съмнителен товари през Капитан Андреево. Докато държавата се тресе от скандали, Размик Чакърян необезпокоявано се разхожда между София и Свиленград с кортеж от бронирани лимузини за милиони и въпреки явните му връзки с хора, които са издирвани от съд и прокуратура, той продължава да дърпа конците както на законния, така и на незаконния си бизнес. Всичко върви по мед и масло, докато борбата с отвоюването на границата не беше започната от "Продължаваме промяната" през 2022 година, но изгонването на Таки и опита за връщането там на държавата изкара наяве грозни процеси и зависимости. Министърът на земеделието публично съобщи, че са им предлагани внушителни подкупи, за да не се разваля схемата. Дори се стигна до твърдения, че именно скандалът Капитан Андреево е причината за разпада на правителството. След определението на Върховния съд, че дейността на частната компания не може да продължи, на Капитан Андреево възникна напрежение, което блокира за няколко дни пропускателния режим на влизащите от Турция камиони. Наложи се дори на българо-турската граница да бъде изпратена жандармерия. След издаването на заповедта е бил отнет и допускът на около 250 представители на фирмата, като техният брой е бил сведен до 6, които да представляват главно дружество износители от Турция. Бързо търсене показва, че Общинският съвет в Свиленград има и друг досег с бизнесите на Чакърян на границата. Например, през ноември 2021 година местната власт е гласувала да даде право на преминаване през общински имот на IBTT дружеството, което Чакърян има собственост. Георги Еленков обаче далеч не е единствената връзка на ГЕРБ с частния монопол на българо-турската граница. По време на първото правителство на Борисов контролът е подарен на Интерпрет Еврологистик, която 10 години до края на 2021 година извършва целия фитосанитарен контрол чрез лабораторията Евролаб и товаро-разтоварната дейност на камионите от Турция. Според търговския регистър нейни действителни собственици са Мирослав Петков и Размик Чакърян. В миналото Мирослав Петков е имал общи фирми с бивши общински съветници от ГЕРБ в Столичния общински съвет. Участвал е и в приватизацията на общински фирми в София. Непосредствено след четворното убийство в ЮАР, при което беше разстрелян издирваният от Интерпол Красимир Каменов Каро, започна преразпределение в уж легалния му бизнес в България. Справка в търговския регистър показва активност при свързваните или пряко контролираните от Каменов дружества, като някои от тях започват още ден след атентата. 3 компании, които досега се водеха формално собственост на подставени лица, са продадени срещу символични суми на Румен Драганов Илиев. Той е дългогодишен управител на една от официалните компании на Каро, Камекс, но сега, изглежда, е минал към противниковия лагер на Таки. По този начин се овладяват и дейностите на Капитан Андреево. Монополизацията на тази дейност, носеща огромни печалби, очевидно е имала политически чадър през годините. След прехвърлянията при формално непритежавани от Каменов компании бързо започват действия по овладяване и на официалните му бизнеси. Това е видимо при Слатина Кара, където на общо събрание Красимир Каменов е освободен от борда.
4 дни след убийството на Каро българските служби атакуват Размик Чакарян в акцията срещу 5 еврото. Околовръстното шосе и столичният квартал Драгалевци почерняха от качулки, а бронирани коли на отряда за борба с тероризма завърдиха всички изходи на Баровския квартал. Операцията, която се провежда съвместно с отряда за борба с тероризма и прокуратурата, е срещу Пепи Еврото и бившия доверени на Таки, Размик Чакарян, Ами. Акцията е изключително мащабна, като включва ресторанта на Чакарян Келари в столицата и много адреси в София и други градове на страната. Обект на обиск е бил и офиса на фирма Евролаб, свързана с лабораторията на капитан Андреево. Размик Чакарян е командирован в чужбина, а изглежда Таки отново поема контролът над цялата империя, но този път не дистанционно. След дълги години в Дубай, Таки отново се е завърнал в България, дори поел мащабни строителни проекти и свободно се предвижвал из страната с брониран кордон. Днес става видимо, че високопоставен представител на партия ГЕРБ е адвокат на дружеството монополист на капитан Андреево. Председателят на Общинския съвет на Свиленград Георги Еленков, който в качеството си на адвокат има пълномощно да представлява компанията Евролаб по всякакви въпроси пред държавни и съдебни органи. Адвокат Еленков, отправете писмено запитване до Централно управление и ще ви бъде отговорено. Развръзката с границата вероятно ще се точи с години в съда. Но изборът на адвокат, толкова близък до ГЕРБ, показва, че частният монопол на капитан Андреево може да се завърне много по-бързо, ако партията на Бойко Борисов се завърне отново в централната власт. Датата е 6 юни 2023 година. Днес е денят, в който можем да прекъснем дългата поредица от безплодни избори и да сложим край на политическото безвремие. След каскада от избори, парламента гласува нов кабинет. Днес е денят, в който можем да дадем надежда на милионите българи, които искат България да има редовно правителство и действащ парламент, работещи в полза на хората и бизнеса. Ние не даваме кредит на доверие. Ние даваме кредит на време. Вярвам, че ако ние в парламента дадем по-дълъг живот на това правителство, България може да бъде трансформирана. Академик Денков и Мария Габриел ми вдъхват доверие. Класически кадифен държавен преврат. Аз обвинявам тези хора, които са в залата тук и които ще извършат национално предателство в държавна измяна. Помолих изкуствения интелект, ChatGPT, да ми напише реч за корупцията и мафията за парламента. Следват 9 месеца на политически циркове, през които политическите партии си играха покер с парите и бъдещето на българският народ. Властта се превърна в поле за криминални схеми и интриги, като партийните лидери се бореха за влияние и контрол институциите. Може би единственото постижение на това управление е приемането на България в Шенген по въздух, а защо само по въздух, предстоеше скоро да разберем. С наближаването на датата на уговорената ротация 6 март 2024 година, при която вице-премиерът и външен министър Мария Габриел трябваше да поеме премиерския пост от Николай Денков, а той да стане вице-премиер и министър, очаквано се засили напрежението в управляващото мнозинство. А точката на кипене се оказа дейността на агенция Митници. И най-вече намеренията на Продължаваме промяната да обедини агенция Митници с Националната агенция по приходите. Именно с тази цел на 20 февруари 2024 година Асен Василев назначава за шеф на агенцията досегашната заместничка Петя Банкова. Властта прави мега агенция, Финансовото министерство обединява Националната агенция за приходите и агенция Митници. Това би означавало сериозна реорганизация на агенция Митници, тъй като границите с Гърция и с Румъния няма да има нужда от митнически пунктове на самите граници. Така че, както се казва, дошло и е времето. Броени дни след като Петя Банкова поема управлението на агенция Митници, тя попада под светлините на прожекторите.
Рекордно количество кокаин беше задържано на бургаското пристанище. Наркотикът е близо 170 кг и възлиза на 7 милиона долара. Това е най-голямото задържано количествено пристанищен комплекс в Бургас. Наркотик, изобщо кокаин. Контейнерите с банани, идващи от Еквадор, са проверени от митническите служители, след като са разтоварени в Бургас. В 3 от тях са забелязани подозрителни зони. В един от контейнерите след рентгенова проверка е открито подозрителна сянка на няколко места. Вътре са открити 150 пакета с висококачествен кокаин. Сега всички очи, освен тези на държавата, се насочиха към фирмата вносител и главен актьор в кокаиновата драма. Вносител на бананите от въпросния контейнер е голямо българско дружество. На този етап не е установена съпричастност на служители на фирмата или някой от управляващите. И нямаше нищо необичайно в това. Същата фирма през 2019 година между кашоните с банани беше внесла над 70 кг кокаин. Очевидно в този бизнес бананите не са единствената доходоносна стока. Тогава отново никой не потърси отговорност на фирмата, а общият работник Ахмед Али беше арестуван, че задигнал един кашон банани за вкъщи. Никой не допусна, че може би Али не е знаел, че в кашона под плодовете има 2 кг кокаин и Ахмед отнесе почти 3 години затвор. Вместо да се избере по-дискретен подход, като поставяне на контейнера под наблюдение, за да се улови истинският получател на кокаина, агенция Митници избра пътя на шумната и публична акция. Но дали всички тези действия са случайни или има по-голяма игра в този сценарий? Има ли престъпници на свобода или всичко е част от един по-голям и сложен сюжет за овладяване на митниците, където всеки контейнер е като кутия Пандора, пълна с изненади? Въпросите се влачат като дебел слой мъгла над пристанището. А само 8 дни след зрелищната акция в Бургас, директорката на митниците, която трябваше да бъде на първа линия в борбата с контрабандата, изведнъж се оказа от другата страна на закона. Акция в митниците, операцията на Държавната агенция за национална сигурност и антикорупционната комисия се провежда в София и страната. По информация на BTV, директорът на агенция Митници и заместникът й са задържани. Акцията на ДАНС и антикорупционната комисия започна сутринта. От жилището и офиса на директора на агенция Митници са иззети документи. В дома на госпожа Банкова не беше намерено нищо. Не познавам Паскал, не знам дори кой е. Аз искам да спра контрабандата, която в момента пречи на цялата ни държава. Ето, аз съм първата им жертва. Но аз няма да се предам. На кой е първата жертва? На новото компи! Вижте, това е портала към Европа. Това е трафика на наркотици. Огромната част от наркотиците по посока на Европа и парите в обратната посока минават оттам. Когато ние виждаме конкретни действия, директно можем да кажем: Таки си върна царството. Таки ще вземе парите. За нас вече въпросът, на който трябва да отговорят службите, е с кой ще ги дели, с коя политическа върхушка. Че коалиция с ДПС и ГЕРБ няма да бъде направена от Продължаваме промяната. Ние обещаваме това преди изборите и ще си изпълним обещанията, защото ние като политици ще бъдем хората, които когато обещаваме нещо, ще го изпълняваме. Niña, niña, ¿dónde está el amor que me ofreciste cuando yo te vi? Ya no te quiero, no, no te quiero más a ti, no, no te quiero, ya no te quiero más a ti, no te quiero a ti. Todo el tiempo me hacía sufrir, mis amigos se reían de mí, ya no te quiero, no, no te quiero más a ti, no, no te quiero, ya no te quiero. No te quiero a ti. No te quiero. Добре, вие капите една дума там. Не ми пипайте човека, не ми пипайте. Какво правите тук, бе? Не пипайте човека. Става снимаш, бе. Аз имам. Ще те махна да си паза тя. A ti, no, no te quiero,
съзнателно си слагат един друг, за да могат да си манипулират изборите. Това е цялата работа. Вас ви занимават с снимки, които ги пускат съзнателно от разследването, с кученца и с всякакви други неща. Това не означава, че няма контрабанден канал. Но такива има много. В момента съществуват сигурно 10-15 и никой не се занимава с тях, защото работят за правилните хора. В момента, в който се промени политическата конъюнктура и мафията, която е вътре, се промени конфигурацията, ще чуете за друг контрабанден канал, за друг скандал. Това е истина. Този канал е международен. Каналите се пазят от службите, а службите работят за политиците, които са в Народното събрание. Ето това е истина. Естествено за пари. Вие за какво мислите, че се пази контрабанден канал? Не, защото обичат да се занимават с контрабанда. Ние обещахме